Как се моята катеричка? Ела така. Ела така при мен. Ела така. Ела побега малко. Ела така да ти дам нещо. Ей, хубаво бил кей. Браво, ела насам. Ела да ти дам нещо, ела. Много си хубавичка ти. Браво, моята момиченце. Браво, катеричка. Браво, катеричка. Ела насам, ела така. Ела не? Браво, моята катеричка. Ела така насам. Ха-ха-ха.